Уважаеми зрители, в неделната вечер нашето предаване Студио 18 продължава. Сега е време да си поговорим за нещо много интересно. Обичаме често да даваме за пример България, за това, че на последните места в най-различни класации, най-вече за това, че сме най-бедни в Европейския съюз. Подчертавам, разбира се, Европейския съюз. Тук обаче идва въпроса, как се развиха другите държави от бившия социалистически лагер? Един такъв пример е Словакия. Държава, която като територия реално е на половината на България. Като население сме почти сходни. Реално Словакия има близо милион по-малко население, отколкото България, т.е. много по-гъсто население. Същевременно обаче Словакия се прави много по-добре от България, чисто икономически. И е хубаво да сравним двете държави, да видим какво се случи в Словакия, къде са те и къде сме ние, както се казва. Словакия, между другото, е държава, която се присъедини 2004 към Европейския съюз. 3 години преди нас, знаете, те бяха голямата група на държави, които се присъединиха. Последните от онази вълна на разширяване бяха България и Румъния 2007, преди това бяха Словакия, Чехия, Балтийските държави, така като по-голяма група за разширяване 2004 година. 2009 година беше годината, когато Словакия прие еврото и стана пълноправен член на еврозоната. Сега сме 2023-та, ще разгледаме, разбира се, и тези показатели и ще видим толкова лошо ли е на Словакия, че прие еврото, пак казвам, държава от нашото държе, и колко пагубно се отрази това там за местната държава и станаха ли по-богати. Всъщност, те щяха да станат по-богати без да приемат еврото. Това е истината, но ще погледнем да видим еврото помогна ли или не. Но да минем към, разбира се, към това, което може да е цялостна оценка за начина на живот в Словакия и начина на живот в България. Това е индекса за човешкото развитие. Индекс, който изследва няколко различни показателя. Сега ще видите на таблицата пред вас как точно се формира този индекс и реално какво изследва индекса на човешкото развитие и кои са факторите, които се оценяват. Както добре виждате, това са продължителността на живот, образованието, доходите, които получаваме по време на самото образование. Все неща, които така най-глобално проследяват какво реално се случва. И да видим на последното издание на този индекс какво е класирането на двете държави. Разбира се, едва ли има нужда да ви казвам, Словакия е доста по-напред от нас. Нейният индекс на развитие е доста по-значим. На 45-то място е Словакия през 2022 година. Това е в световен мащаб, като индексът е 0,848. Малко по-висока индекса на Хърватска, които заемат 40-то място с 0,858. Андора, Латвия, Португалия са преди тях. Сега, къде е България? България на 68-о място с коефициент 0,795. Какъв е проблемът тук? Както виждате в таблицата, ние вече не сме в категорията на развитите държави, макар че преди това бяхме. Ние сме единствената държава от Европейския съюз, която е извън списъка на първите развиващи се държави. Такива се приемат, че са до 66-о място. Забележете обаче нещо много интересно. Преди нас, в списъка на развитите държави, може да видите Тайланд, Сърбия, Грузия, Беларус. Все държави, които традиционно сме свикнали да смятаме, че са под нас. Да, чисто икономически доходите в тези страни са по-ниски, но тук говорим за глобален индекс, който обхваща и образованието, и продължителността на живот, и в някаква степен качеството му. За съжаление, дори Албания е непосредствено преди нас. И как стигна до тук? Защо Словакия е толкова напред, а България е толкова назад, имайки предвид сравнително сходните изходящи позиции? И разбира се, това
че когато говорим за Словакия, за държава от източния блок, от бившия източен блок, където много така, хора от Словакия са идвали да учат в България и съответно много българи са били студенти в Словакия. Аз лично познавам един такъв представител на този обмен, така да го кажем. Човекът в момента управлява една доста голяма фирма в България с международно участие. Говори перфектен български език, но е дошъл тук именно като студент от Словакия. Добре се образувал. Как стана така, че всъщност успяхме да постигнем толкова голяма разлика? Когато говорим за външен износ, понеже и двете икономики са сходни в това, че са силно отворени, т.е. много внасят и много изнасят. И погледнем Словакия, всъщност това, което изнася Словакия, е около 2,5 пъти повече от това, което изнася България. Разбира се, това е така и защото и тя произвежда много повече, отколкото произвежда България, което само по себе си показва колко по-добре са се организирали тамошните хора. Като започвам от автомобилната индустрия, ако не знаете, на глава от населението Словакия е най-големият производител на автомобили в Европа. Нещо, което много показателно, имайки предвид, подчертавам, в Европа, не в Европейския съюз. Тук говорим дори с държави като Турция, като Русия преди войната, където също се произвеждаха доста автомобили. Тоест Словакия на глава от населението произвежда много повече автомобили. Тук трябва да добавим, че те нямат излаз на море и не са толкова важна транспортна връзка, каквато е България. Тоест туризмът е ограничен до няколко по-големи спа курорта и няколко ски писти. Между другото, дори географията е много сходна с българската, защото както Стара планина разделя България реално на две части, така и Словакия е разделена от планина на две части, но пак казвам, там приходите от туризма са доста ограничени и доста по-малко. Другото сходно общо е, че всъщност селското стопанство също е доста съществена част от икономиката и на Словакия и на България. Разбира се, за огромно съжаление, там го правят доста по-ефективно, а ние не искаме да се получим, не искаме да научим добрите примери. Тази държава Словакия, в която очевидно, както ви казах, хората живеят доста по-добре, се развива и доста по-добре, ако продължим да следим индекса на човешкото развитие, защото оценките, ако вземем от 2010 година насам, или ако искате, може и от 2004, когато може би двете държави вече имат ясно европейско съзнание, т.е. ясна геополитическа идея, по какъв начин да се развиват. 2004 годината, в която Словакия се присъединява към Европейския съюз. При нас това е 2007, но със сигурност 2004 е ясен и начертан пътят. А в този смисъл Словакия много по-бързо покачва своя индекс, за разлика от България, където темпото очевидно много се забавя и това позволява, разбира се, и други държави да ни изпреварват. И сега да стигнем до същината на въпроса и за еврото, защото за мен тя е изключително интересна. 2009 година Словакия приема еврото и става пълноправен член на еврозоната. Това е година, в която, ако повечето от вас така си спомнят, имахме глобална икономическа и финансова криза. Година, в която наистина беше доста трудно. Може би не чак толкова България, колкото в някои други държави, но определено кризата се усещаше абсолютно. Всякъде имахме спад на икономиката. Така, тази 10-годишна цикличност, която после пък се прояви при COVID-кризата и отново имаше забавяне на икономиките, които в момента все още не могат да се възстановят и да достигнат нивата от преди кризата. Така беше ситуацията, в която Словакия прие еврото от 1 януари 2009 година. Както виждате, очевидно дори в кризисни моменти това може да бъде доста полезно. Сега, през първата година, самата 2009, инфлацията след приемането на еврото е около 5%, което е по-ниско от кризисните нива в момента.
Но Словакия е един от двата случая, в които след приемане на еврото годината завършва така с сериозна инфлация и с забавен растеж. Но това не е следствие на еврото, е следствие на глобалната икономическа ситуация в Европа и в света. Защо казвам това? Защото в едно предишно предаване, в което говорих дълго и широко за еврото, ви казах, че прекалено голямо значение му се отдава на еврото и в двете посоки, и като отрицание, и като положителни аспекти. Тоест, противниците казват, че всъщност еврото влошава икономическата картина и нещата тръгват надолу. Това са противниците, поддръжниците на еврото, пък казват едва ли не икономиката ще върви нормално. Аз ви казах, приемането на единната валута дава възможности да развиваш икономиката си. А дали ти ще се възползваш от тези възможности е съвсем отделен въпрос. Същото и с Словакия. В Словакия изключително положително се отразява еврото през следващите години, точно заради големия износ, който те имат в Европейския съюз. Те имат голям износ извън Европейския съюз, т.е. към трети страни, но вътре в самата общност това се оказва изключително положително с тяхната икономика. Пак казвам, изключително отворена икономика, точно каквато е българската. Тоест, можем да смятаме, че чисто технически единната валута ще улесни този износ, ще спести, както вече ви обясних предишния път, много разходи на фирмите, на по-малките фирми, които изнасят своята продукция в Европейския съюз и благодарение на по-високата цена, която получават за продуктите си, всъщност успяват да запазят производствата си в България и съответно да плащат по-високи заплати. Същото, между другото, се получава и в Словакия. Така че ето ви един пример за това как държава от източния блок може всъщност доста добре да се развие, доста добре да демонстрира своето израстване. Сега малко цифри още ще дадем допълнително за това какво точно е състоянието след присъединяването към еврото през 2009 година. Словакия, както вече ви казах, има отрицателен инфлация и забавяне на икономическия растеж за годината на присъединяване. Следващата обаче това се подобрява. Но гледайки тук статистиката на Евростат, лесно може да се види, че Словакия е единствената така държава, която е регистрирала и спад на брутния вътрешен продукт. Другата, която така отчита подобна инфлация, е Литва през 2015. Пак казвам, защото е важна годината чисто икономически, а не толкова самия ефект от еврото. И така, за да можем да завършим този, да го наречем, това сравнение между чистото развитие между Словакия и България, искам само да обърнете внимание на отношението на хората там към няколко съвсем елементарни неща, т.е. дори извън икономиката. Начинът, по който стопанисват общите сгради, начинът, по който третират зелените площи в Словакия. Както виждате, старите панелни блокове са санирани еднакво. Или тези, които не са санирани все още, нямат типичните за България кръпки. Няма го така разпространеното в България паркиране в зелените площи. Знам, че това на някой може да изглежда странно, но всъщност, вижте колко по-подредено е по този начин градската среда и съответно обществото в Словакия. Ето това показва и всъщност едно осъзнаване, което за огромно съжаление аз смея да твърдя в България липса. Виждате, че еврото не просто не е страшно, то се оказва полезно в словашката икономика, така както може би ще се случи с българската. Виждате, че и европейския път и европейската интеграция в Словакия се случи много по-силно и ето го и резултата. Доста по-добър начин на живот, доста по-качествен начин на живот. Надявам се да сме ви били интересни. Останете с нашата програма.